Най-накрая настъпи деня, цяла сутрин от радост треперя. Първи клас съм и всеки видя колко много пораснах от вчера. Имам джанта, най-после и аз. Няма страшно, че цяло ме скрива. Не е леко да си първи клас, но се чувствам безкрайно щастлива. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме 100 важни неща на ден. Буквите, хей, просто разчитат на мен. Мило Барби, не ми се сърди, нямам време за тебе да мисля. Но почакай до лятото ти, ще играем колкото искаш. Други грижи си имам сега, не тъгувай, радвай се с мене. Аз пораснах и не на шега, почна моето училищно време. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме 100 важни неща на ден. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме 100 важни неща на ден. Буквите, хей, просто разчитат на мен. Обявявам учебната 2021-2022 година за открита.
доброто лято, което ненадейна тръгна си от тук, както тръгват ято подир ято, птиците да дирят своя юг. Обгорели, весели и здрави, идваме с нови сили тук. Планините думат: останете, с вас ни беше толкова добре. Хвърля се в нозете ни морето, да ни върне или да ни спре. Но звънчето вика ни игриво, свърши междучасието лятно, почва първият учебен ден. Бих започнал с няколко думи за нашите скъпи учители, притихнали, умилени, изпълнени с любов и радост, но и с мисълта за голямата отговорност, за благородното си дело. Погледнете, за тях са пастроцветните букети, за тях са нашите усмивки, към тях протягаме ръце, а те ги поемат с обич. Днес празнуваме заедно с тях. Празнуват всички, които за първи път ще прекрачат училищния праг и тези, които се завръщат за новата учебна година. Мили ученици, първолаци, да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имаш ти сега, по часовник ставаш, времето следиш, мирно, но на чина си трябва да седиш, пишеш букви и четеш на глас, и разказваш гладко, и внимаваш в час. Много грижи имаш ти сега, да си първокласник, то не е шега. Добре дошли, мили първокласници! На календара датата 15 септември не е отбелязана като празнична, но за всички, които сме тук, днес е специален ден, изпълнен с много вълнение, надежди и настроение. След малко училищното звънче ще покани както нашите съученици от 5 клас, така най-малките, тези, които за първи път ще прекрачат прага на най-слънчевото русенско училище. За вас, деца, този ден е особено важен, защото днес вече сте ученици. Честито! Ние надникнахме тайно в класните стаи. На малките чинове стоят притихнали първите учебници и тетрадки. След малко те няма да са сами. Детските ръчички ще ги докоснат и разтворят с трепет. Ще започне първият урок. Освен уроците и домашните, в училище има и много игри. И съм сигурен, че ще намерите и много нови приятели. Пожелавам ви да сте здрави и да се трудите упорито. Вашите успехи ще бъдат най-добрата отплата за обичта и грижите на родителите ви. По пътя си понякога ще срещате трудности, защото да си първокласник наистина не е шега. Чуйте един съвет от мен. Тъй като съм извървяла вече този път и успешно и отлично се справих през 4 години в училище, в началото най-незабравими ще бъдат правилата, които трябва да се спазват. Не се плашете, защото вашите учители и родители, а и ние, по-големите ученици, винаги ще бъдем до вас. Повярвайте, и ние сме били толкова малки и развълнувани като вас. Спомням си всички подробности от моя първи учебен ден. Някои от нас бяха много оплашени, други бързаха да се запознаят с новата си учителка и да й поднесат цветя. Сега знам, че докато се учите да четете, пишете и смятате, ще откриете и нещо много важно – приятелството, а то остава за цял живот. Ще разберете, че макар всеки от нас да е различен, всички сме част от едно цяло и всеки има място в нашето училище. Любен Каравелов. Трябва да сте горди, че вече сте част от най-хубавото русенско училище. Тук ви очакват интересни преживявания, нови приятелства и весели игри. С много обич и търпение, вашите първи учители, госпожа Евгения Стойчева, госпожа Свилена Божилова и госпожа Снежана Иванова, ще ви разкрият магията на знанието, ще обогатят ума и сърцето ви и ще ви научат с чест да носите името Каравеловец. Със своята песен Ивайла Елиева от 3 В клас закачливо ни намига и ни поздравява с песента Детство. С зеници очудени и с коляно разбито, на криле пеперудени, без дори да ни пита. Моето детство отива си, моето детство ми смига. И в първичката с приказки слага възрастна книга.
Не вярвам наистина, че си тръгва от мене. Пак в очите разлистено, от смях ще се пени. Моето детство отива си, моето детство ми смига. И в трубичката с приказки слага възрастна книга. Моето детство отива си, а хитро ми смига. И в трубичката с приказки слага възрастна книга. Благодаря. А сега нека попитаме самите първолачета, какво са подготвили за първия учебен ден. Кажи ни как се казваш и какво ще ни изпълниш. Казвам се Дюлана Оляна Гутева ще изпълня стихотворението Мило мое мече. Давай, ти си. Мило мое мече, в първи клас съм вече. Аз докато пиша, ти не де въздиша. Тъжен не бъди, а ми помогни буквите да пиша чисто и четливо. И пак ще си играем с приятелчето Сиво. Колко съм щастлива, светло е за смяна. Аз съм ученичка, вече съм голяма. С Богом, кукли с букли, бебешки иначе. В първи клас отивам, чакат ме задачи. Аплодисменти. Седи, мило детенце, кажи ни как се казваш и какво ще ни изпълниш. Аз се казвам Георги Теодоров Тодоров и ще ви изпълня стихче. Добре, давай. Кой ми плаши с първи клас? Моля, моля, спрете! Аз съм мъж и цял юнак. Ето, погледнете, имам чанта химикал. Мога и да смятам, на задачите съм цар. Те са ми приятели. Лесно ли си пишат букви? Я кажи ми ти, има ли задачи трудни? Само покажи. Аз съм смел и много силен. Ученик от първи клас. Дръжте се числа и цифри, ще ви победя за в час. Браво, беше чудесен. А ти как се казваш и какво ще ни изпълниш? Аз съм Дея Станкова и ще ви изпълня едно стихотворение. Давай. Шаро буквичките учи, нищо, че е малко куче. Той по цели дни чете кост, месо, салам, кюфте. А учителят се мръщи, думи все едни и същи. Други, ако не научиш, чиста двойка ще получиш. И нали е първолаче, Шаро май ще се разплаче. Плахо търси думи нови, в букварчето се рови. Рови в книжки и тетрадки, другите не са му сладки. Браво! Деца, бяхте чудесни. Със своите прекрасни изпълнения ни показахте, че сте бъдещите участници в училищните ни тържества, защото тук работим и празнуваме заедно. Ученици, учители и родители. Запомнете това, уважаеми майки и татковци, баби и дядовци, защото празниците предстоят. Така е в нашето училище. Учим, работим и се забавляваме заедно. А сега, скъпи първолазчета, за вас Екатерина Пенева от 7 А ще изпълни песента "Страхотен ден". Страхотен ден, а там долу е мрак. Страхотен ден, избрах си пак. Страхотен ден, виж погледни. Страхотен ден, ти избери слънчевият живот.
Благодаря. Уважаеми родители, да са ви честити първолаците, желаем ви сили, за да се борите с детското не искам, не мога, не знам, желаем ви мъдрост, за да подкрепяте свидните си рожби, желаем ви смелост, за да преодолеете трудностите и да ги превърнете в детски усмивки. Зная, че ние всички тайничко си обещаваме, че ще бъдем възможно най-сериозни и целенасочени през новата учебна година, защото ни предстоят много предизвикателства, с които трябва и ще се справим. Затова, скъпи първолачета, скъпи съученици, нека си дадем обещание, че ще бъдем отговорни и ще се борим за светлото ни бъдеще с много труд и упорство. За весел старт на новата учебна година Силвия Кирилова и Димитър Тодоров от 5-ти В клас ще танцуват за вас ръчението. каравеловци, давам думата на директора на това слънчево училище, госпожа Веселка Николаева. Честит първи учебен ден, скъпи деца, уважаеми учители,
родители и гости! Днес е празник, слънчев и благословен, сбрал в себе си копнежът ни и очакванията ни за цяла една година напред. 15 септември показва отношението на всеки българин към училището и образованието. И именно за това всеки един от нас го носи в сърцето си. Той е в усмивките и прегръдките в училищния двор на нашите деца. Той е в изпълнените с любов и вълнение очи на учителите. Той е във възторжените и леко притеснени личица на първокласниците. Мили първокласници, вие сте символът на този ден. Добре дошли в нашето училище. Тук ви очакват незабравими дни, изпълнени с трудности, с смях, но и с много приятелства. Бъдете трудолюбиви, упорити и дисциплинирани. Нека трудностите не ви плашат, защото до вас ще бъдат вашите учители. Скъпи петокласници, вие сте пред следващото стъпало във вашето образование. Вие сте толкова амбициозни, ученолюбиви и успешни. Желая ви да си останете такива. Уважаеми колеги, за мен, може би, този момент е най-вълнуващ. Желая ви да сте винаги толкова мотивирани и истински водители. Желая ви сила, енергия, за да пазите и се грижите за най-голямото богатство на нашето училище, нашите деца. Скъпи родители, на вас са отредени други уроци. Бъдете до децата си, подкрепяйте ги и всеки ден им показвайте доброто и стойностното в живота. Бъдете за тях това, в което искате да се превърнат вашите деца. На всички пожелавам една здрава, успешна и присъствена учебна година. На добър час! А сега с огромно уважение искам да представя и нашият официален гост, госпожа Таня Тодорова, началник отдел образование в община Русе, която ще връчи поздравителен адрес от кмета на общината към учителите и учениците в основно училище Любен Каравелов. Нека училището остане храм на знанията и човечността, а учителите пример за всеотдайност и благородство. Честит първи учебен ден на всички! Santa
И така, деца, започва нашия първи учебен час. Харесва ли ви в училище? Да! Вижте каква шарена хубава стая имате. Как се нагласили и украсили вашите родители и ние с госпожа Димова, за да ви е приятно и да учим с удоволствие. А сега Алекс и Ели ще открият нашата първа учебна година. Заповядай, Алекс. Запясквайте песен слънчето за нас. Здравей, златна есен, здравей, първи клас, че радост голяма, че песен, че вик. Аз съм на мама, любим ученик. Дали е чудесно начин да седиш и песни в час да редиш. Учителка мила да те чака направо, готова на всеки от нас да помага и воля от всеки от нас да вреди, любов към науката, вяра в бъдещето ни. А слънце отгоре с топли очи да милва косите ти. Учи се, учи. Утренни ясни, училищни дни. Здравей, първокласни, звънчето звъни. Първият училищен звънец. Нещо, което всеки един от нас помни до края на живота си. Уважаеми родители, скъпи гости, мили деца, в живота на всеки от нас има мигове, които остават незабравими до края на дните ни. Редом с вика на първата рожба и Менделсоновия марш неизменно застава и първият училищен звън. Онзи първи звън, който не само ни докосва, но и обвързва завинаги с науката, културата и духовността. Мили деца, от днес вие вече сте ученици. Бъдете здрави, бъдете силни, покорявайте науката на себе си, надживявайте трудностите, успявайте, градете, създавайте. Ние, вашите учители и родители, гледаме с обич и надежда, с вяра във вас, защото знаем, че вашето днес е нашето утре. На добър час, първокласници! Но чакайте! Какво е това? Тук имаме едно момиченце повече и то ни е записано в първи Б. Здравейте, деца! Познахте ли ме? Да! Червената шапчица. Да, аз съм червената шапчица. Да сте виждали някъде страшния вълк? Ето го там! Ето ли сте го лица? Виждали ли сте го? По-добре да гледам, че да не ми хване си. Ще бягаш, страх те хвана, така ли? Ами, от какво да ме е страх? От теб ли, глупчо, дето не знаеш колко прави едно и едно? Кой? Знам много добре. 1+1 е равно на 5. Даже мога и да го напиша. Вярно ли е, деца? Не! Глупав ли е вълчо? Как така? 1+1 е равно на 2, а не на 5. Ама ти не си ли ходил на училище? Не са ли те учили да събираш и изваждаш? Какво е това училище? Нещо за ядене ли? Ти, Вълчо! Не всичко на този свят влиза в стомаха. Има важни неща, които хората слагат в главите и сърцата си. Като тези деца тук. Те сега са в училище. И то в най-хубавото училище в града. Любен Каравелов. То е пълно със светли и уютни стаи, с бели дъски, като тази тук.
и с малки цветни чинове, на които децата поставят учебниците си, тетрадките, химикалите и учат. Ами какво е това учат? Спят ли, ядат ли, какво? Ето пак за ядене, не Вълчо, децата учат букви като тези на красивите табла там. Те пишат, четат думи, изречения, а даже и приказки. Ето така. Други часове децата решават задачи, учат песни, играят игри, рисуват, моделират, ходят на екскурзии с красивата ни родина. Ей, че то било много хубаво. А как се справят всичко това? За това им помага учителката. Тя се грижи децата да научат всичко. Много е внимателна и винаги е усмихната и никога не се сърди, като някой не се справи от първия път. А какво става с този, който не може да се справи още от първия път, червена шапчице? Бият ли го, дерат ли му кожата или му скубят опашката? Оле, Вълчо, как можа да си помислиш такова нещо? Разбира се, че не ги бият, не им дерат кожата и не им скубят опашките. Че те хората нямат опашки. Виж сега, те хората добиват знания, като четат приказки за теб и мен. И така стават по-умни, по-мъдри. Какво учат приказки за мен и не се страхуват от вълка, защото разбират, че съм добър по природа, но не толкова умен, така ли? Ами да, така е. Добре, тогава от днес и аз тръгвам на училище. Ще уча, ще стана по-мъдър и ще сполуча. А дали ще ме вземат в училище? Обещавам да бъда старателен и да не хапя. Ами нека да попитаме децата. Децата го вземем ли при нас? Не! Да или не? Да! Това обеща да е добър. Да! Да го вземем. Ако забрави обещанието, Ще му напомним. Ето сядам на чина и започвам да чувам. още не го е забравила и... Ама ако го забрави... Не, ако не го е забравила и не се среща, ние ще го направим. Ние ще го направим добър, защото ние сме добри. Какво пък е това? Това ли сега пак ще попитаме децата на по-големите? Аз съм вашето букварче, мило верничко другарче. С мен абето ще научите, за да четете и сполучите, че всички букви знае букварчето, деца, и за света безкрайен ще ви даде ключа. Аз съм пъстрата читанка и не съм хич готованка. Аз разказвам чудни приказки и не всички са измислени. Нося мъдрост и добро, пазя ви деца от зло. Крия много изненади, зато и който ме извади и реши да ме чете, пръв умник ще порасте. Това го знам и аз съм чел червената шапчица, т.е. съм я чели. А какво е това математика? Математика съм аз. Цифри тук реди за в час. Скоба, минус, кръгче равно. Всичко той е тъй забавно. А на всяко първолаче смятам трудните задачи. Няма да нужда да се плаче. Просто мислиш ти така, че щом се смее с приятелиш, лесно всичко ще решиш. И моята мисия е много важна, за родния ни край разказвам аз. Историята на родината показвам, разкривам славното ни минало пред вас. А мен защо оставихте накрая? За мен всичките деца мечтаят, че само щом запее детското сърце, по-лесно то ще може да пише и чете. Ау! Ау! Бои, четка, смолив и пергел, ти първокласнико напредвай смел. Недрата на науката прекрасна, бъди щастлив, родината ни красна. Разбрали сега, Вълчо, че не всичко е ядене? Разбрах, ето тук в читанката даже видях и една приказка. Който не работи, не трябва да яде. Разбрах и още нещо, че който се учи, той ще сполучи. Ето, Вълчо, заповядай децата ти да учва от техните учебници. Дано бъдеш старателен и не забравиш, че не са за ядене. А те, като идват от детската градина, като идват на училище, знаят ли песнички и стихотворения? Ами нали идват от детската градина? Ти сам ги попитай и ще видиш. Вярно ли е, деца? Така, добричка ти заповядай. Здравей, училище любимо!
батко вече. С вас по-малко ще играе, да сме си наясно. Трябва всичко сам да знае всеки първокласник. Моята нова жълта чанта. Ще взема в този час на училище, ще ида, ще постъпя в първи клас. С Богом вече на игрите. Аз работя с календар, свети шарени корици, на хубав нов буквар. Батко ми показа своя първи клас. Буквичките каза, тук научих аз. Гледам, светла стая с чинове навред, колко се не зная, аз броя до 5. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци виждат ме се тежки, как да ги науча без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но от тази задача и да ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, че да зная всичко, както знае мама. Зная аз една велика книга, славата и къде ги не достига. Тя на майките и на бащите някога отворила очите и учителите разви с нея. Цял живот в сърцата им светрея. Тя на всички ни е пръв другар. Тази книга казва се буквар. С буквите започваме другарство, най-добро другарство на света. Те ни водят в приказното царство на четмото и писмеността. С буквите от днес ще ни говорят книгите вълшебници добри. Буквите простор ще ни разтворят, ясно слънце да ни озари. Две учителки си има, в училище мамо, всяка ми е по-любима, щом за миг ти е зърна само. Не са като те прекрасни, много, много ги обичам. Искам аз като порасна и на двете да приличам. Сиво свраче, късо краче, стиснал букварче плаче. Малко свраче съм обаче, искам да съм първолаче. Как да пиша с перата, как да смятам с крилата, щом не знам за срам в гората, азбуката и числата. Нека тук не ух се влаче, само ешко. Аз обаче искам да съм първолаче, искам да съм умно свраче. Аз съм вече първолак. Хей, училище, здравей! Днес пристъпвам твоя праг. Септемврийско слънце и край. Аз съм вече първолак. Ученик съм вече аз. Всички буквички ще знам. Щом започвам първи клас, значи вече съм голям. Сложих чантата на рамо. Ето тръгвам вече, мамо. Нямам време да се бавя, нещо аз да не забравя. Шарно иска да играе, скача и по мене лае. Чуло звънчето, Шаро бдие, до игра сега не ние. Би звънчето с весел глас, ученик съм вече аз. Би звънчето с весел глас, ученик в първи клас. Да си
си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега, по часовник ставам, времето следя, мирно на чина си трябва да седя. Пиша букви и чета на глас и разказвам и внимавам ясно в час. Много грижи имам аз сега, да си първокласник, то не е шега. Дали от вятър на поляно едно звънче запя навън, или пък слънцето засмяно на пръсти влезе в моя сън. Но ето, с блеснали зеници, аз тръгвам рано за ранта. В небето белените птици събират своите ята. И песента му ще прелива през светъл ден и бистър свод. И всеки ще я носи жива за цял живот, за цял живот. Звънна звънчето, макар и за мъничко, което всъщност закрива нашия първи учебен ден. Нека да благодарим на петокласниците. Тези деца преди 4 години стояха на същите ваши чинчета и бяха толкова мънички, колкото в момента сте вие. Сега вече са големи, силни, мъдри и продължават да се борят с трудностите на науката. Да им благодарим, дечица, да им ръкопляскаме, да и на добър час! Имате най-добър час! Да, на добър час! След като изпратихме какичките и батковците, големите ученици, хайде да си отговорим на въпроса какво трябва, за да имаме празник. Някой може ли да ми помогне? Кажи, Гошко. Какво трябва да има за един празник? Кажи. Трябва да празнуваме. Трябва да празнуваме, трябва да има музика, трябва да има балони, трябва да има точно така, Тео. Малко по-човечко. Както виждате, деца, на вашите чинове са поставени много красиви неща, които трябва да направят нашия празник весел. Така ли е? Да! Така. Ето тук вие имате една купчинка учебници, по които ние ще учим цяла година. Здраве е за да бъдете здрави, за да бъдете силни, да не се разболявате. А тук вашите родители с обич са ви приготвили по една шестичка, за да получавате цяла година шестици. Писка и мед, както е по стара българска традиция. А какво се дава обикновено на тези, които тръгват за първи път някъде, както ние на училище? Дават се моркови, защото на нас не казват зайци, а в тези моркови има едни вкусни неща, за които отново са се погрижили с много вашите родители. После ще ги видим, защото, кажи ми, Лича. Когато имаме почивки и учим онлайн. Така, но ние много се надяваме, че тази учебна година няма да учим по този начин, че всеки ден ще бъдем заедно, ще бъдем все така усмихнати. Ами, когато ги вземете в къщи, там ще го отворите, ще разберете какви изненади са скрити там. А сега, както казахме за празник, трябва да има музика. Искам нещо да кажа, Машеники. Това покажа. За битката и на шлязичка. Имате мене.
Нека седните, молите, госпожа Димова, която ще бъде с вас след обяд, иска да ви каже няколко думички. Заповядайте, госпожа Димова. Благодаря. Малки сладурчета, много ми е приятно, че ще работя с вас в първи клас. Госпожа Миличка, ще работя с вас. Днеска ще работя. Часовече. Ами нека да започнем от утре, защото днес е празник и днес ще празнуваме. И не съм, че донесила молите. Така и си носиш молитчетата, но утре ще ги носиш. Тази учебна година да бъдете много здрави, за да ви виждаме през цялата учебна година. И много пожелаваме госпожата само добър час, Миличка. А петици може ли? Ама как да убедем? Петицата е правя шестицата, така че някой път може, но ние се борим само за какво? Аз искам да съм много успешен в училище. И се казвам Калян. Аз искам да имам много шестици в училище. Аз се казвам Георги Теодоров Тодоров. Аз искам да съм късметейка в училище и се казвам Ева Никола Павлинова Цветанова. Аз искам да имам шестици и се казвам Моника. Аз искам да съм много добър и да имам много шестици и се казвам Кариско. Аз съм Никифор Валерия Василев и искам много да се раздавам в училище. Аз съм Елия Марчинова Маринова и искам да имам шестици, да се сприятелявам с повече и повече хора. Аз искам да имам шестици и се казвам Алекс Богосян. Алекс. Искаш ли да имаш шестици? Да. Аз съм Виктория Валентинова Станчева и искам да имам много шестици. Аз съм Елена Андреева и искам да прасна като голяма бразовчетка и да имам много шестици. Аз съм Добрин Добрев и искам да имам шестици. Аз съм Антон Манолов и аз обичам да имам много шестици. Аз съм Малика и искам да имам много шестици. Аз съм Иля и искам да имам много приятели. Аз съм Андрей Димитров и искам да съм успешен в годината. Аз съм Дея Вачкова и искам да си намирам все повече и повече приятели в училище и да имам много шестици. Аз съм Елена и аз искам много шестици. Аз съм Снежи и искам да съм най-успешната в училище и да имам много приятели и много шестици. Аз съм Ваниса и искам да имам много шестици. Аз съм Сияна и искам да имам много шестици. Аз съм Ева и искам да имам много приятели. Аз съм Тео и искам да имам много приятели и мега много шестици. И много тетрадки. Не чак толкова с много тетрадките. Аз съм Дуан и искам да съм отличен в училище и да имам много приятели.
ще направи възможно цялото наше тържество, което имахме тук. Хареса ли ви това, деца? Беше много интересно. Имаме още една изненада. И сега след няколко минутки ще се включи радиопредаване. Когато свърши радиопредаването, заедно ще излезем навън на сълзача. Имаме след радиопредаването. Искате ли да ви кажа? Това е първото нещо, което ще направим, но след като чуем радиопредаването. Имаме големите моркови и ще излезем. Малки сиви мишки. Първо правило това е: сви добре уши. На тъга изви гръбнак, на тъга изви гръбнак. Както правим тако котарак. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу. Направихме се едно плакче!